го и нашия екскурзовод. Айде, водичка. Пи водичка. Къде си? Айде, пи водичка. Ма не стъпкай вътре. Кармаккая. Пиема на кармаккая. Тук по долния път ли си ми да? Чакай да видим удоб първо. Иначе хладничко е. Тук е приятно да се дойде лятото. Лятото ще е уникално. Уникално ще бъде. Виж го. Още от колата не посрещна. Е това кученце е много хубаво. Игриво. Гостоприемно. За разлика от стопаните. Въобще добре не се държаха с него. То затова се радва на чужденците. Виж го лудия Бен къде отиде. Къде отиде бе? Явно надуши нещо. И отново не посреща гадната мъгла. Ето го, камъка се подсказва. Подсказва се тук в дърветата. Ела тук бе! Това се не знае чак долу кучето. Айде бе! Айде бе! Лудак! Айде нагоре! Давай нагоре! Някакви камъни пуска надолу. Ето. Показва се вече помежду дърветата. Самата скала има много образования, мисии. Еш го. Да не се разсебваме. Ето го образованието. Скалното образование. Ето ги първите мисии. И това е като личице. Злобно личице. Ето ги първите мисии. Тук има нещо като пещера, бе. Не нещо, направо си е пещера.
Да провериме. Има ли нещо интересно в тази пещера? Ооо! Вижте го как се държи. Нещо подобно като Караджов камък. Стой бе! Вижте ги тези камъни. Мисля, че натам вече няма. Да. Да видим. Опа. Да, няма нищо на това вече. Но като хралупка. Честно казано, мирише на някакво животно седно има тук. Илия, тебе ли е кучето? Не. Делеш по-хубаво тук. Его е първият пътешественик. Влиза в друга измерение направо. Кучето е надолу някъде. Го чух. Няма ли Филип? Няма. Няма. Аз качих чак догоре, ма няма. Не, аз се качих чак догоре. Няма прилип. Няма нищо. Но самия процеп е много готин. Това ти е точно от роботата. Да, много е готин. Тук е много готино, да, аз не знаех, че има такова хубаво место. Направих едно хубаво клипче за... Не отиде на там, не. Да, аз това казвам, че е също като Караджов камък, отгоре застоял си. Мини Караджов камък. Опа! Без инцидент. Точно най-лесното щях да се прибия. Да, представяш си по-намяхме. Щях да се прибия на най-лесно. О, виж тук колко ниши наредени, бе. Пак повече кармак кая ли, бе? Пармак, калата с пръст. Пармак. Доста ниши. Това се едно отсечено. Уау. Много са готини.
Много са готини, много ми хареса тук. Там помежду коните има нещо. Мама, ала също пачките. Не е смайлика, те казват, че всичко. Нашия водач нещо изчезна, кученцето. Ей, това какво е, бе? Между камъните дърво ли е? Нещо има, да. Сега ще го проверим. Като има, ще го проверим. Ево тук бе, Шаро! Страшно хузгаво е. За малко да стане белята. Да, между скалите има дърво. Пораснало дърво. Секунда. Извинявам се, кадрих там. Не мога да го изкача. С тези розови листа. Леле, майко. Помежду камъните има израснало дърво. Няма мога да скача нагоре. Вижте самите символи. Като символи са. Ще мога ли да се кача нагоре още? Или ще се пребия? Да, вижте. Израснало дърво. Представете ли си се отчупи? Отчупи ли се край? Това ще е последното ми клипче. Оп, тук видях още ниши. И тук има скрити ниши. Ето ги. Ей, това е като очички с уста. Направо си е личице. Тук има още две ниши. Но тук вече свършва. Почва гората. Огромна е скалата. Седно легнал човек върху скалата. О май гад. И наблюдава нещо. От тази страна, като погледнеш там отгоре на скалата, седно някакъв човек е легнал и гледа натам. Ама от тук трябва да го погледнеш. Ама не е човек. То е скала, ама е като във формата на човек.
с лице с глава. Идах по някакъв път нагоре. Се качах на тази скала. Къде? Това снимах преди малко. Нали? Доста е височко. Ето и е скалата. Вижте глаза. На другия пътя. Студения въздух бързо се задъхва човек. Гънтата мъгла. Това е върха. Най-високата точка тук. Ще се гледа. Ето тук е тераска. Много е готино. Ето го, тук сме вече над пещеричката. Ето ги камъни, така да се падне най-вероятно тук отгоре или тук. Ще къде е порасно. Върху скалата. Тук сме вече под пещеричката. И естествено, хартии, бокуци. Да се личи, че е минал човек. Няма как да пазят природата. Ето сега съм от другия край на скалата. Като мозъки. Две полукалба. Стръмничка работа. Ето камънака надолу падаш и преключиш. Очаквайте и още екстремни работи. Опа! Опа! Много интересно издълбано. Самата скала е пълна с някакви образования. Моите хора ме оставиха. Това да правиш. И сам войната е война. Хубаво, приятели. Ще се чуеме, ще се видиме на следващото клипче.